Доста се разчувствам. Реално два месеца след като нещата в предишния отбор не се развиха както трябва и отбора се разпадна. Имах така нужда от един период наистина малко, защото имаха много тежки 2-3 месеца в комуникацията дали нещата ще се получат и да има продължение там. Имах нужда така малко да си почина, но в един момент, може би някъде след първия месец, зажаднях много за работа и даже леко се стигна така до едно изнервяне, където задължително исках съм на зеления терен и да работя с футболистите. И просто радвам, че се отвори такава възможност. За мен е стратегията така на клуба последната година и нещо. Видимо беше това налагане на тези млади футболисти, които неминуемо те бяха привлечени при няколко години. И специално най-вече за тримата, които последните няколко мача играят отзад, имам много сериозни наблюдения, защото съм се изправил срещу тях в юношеските формации, когато водех Славия. И впечатленията са ми отлични и много се радвам за тях, че показват много високо ниво в първите мачове. И в лицето на Валентин Илиев мисля, че имат правилния човек да продължат своето развитие и да се възползват тази възможност, която клуба им дава. Разбира се, има и много други футболисти, които чакат да получат този шанс. Имат и те качества, но просто трябва да бъдат малко търпеливи и да бъдат изцяло насочени усилията в тяхното развитие във втори отбор и да достигнат нивото, за да могат да играят в първия. Имам много добра основа на познания, чисто от тактическа гледна точка. Особено съм менеджер много в детайлите, които са много важни в съвременния и модерния футбол. Защото там идват тази разлика в класите и аз това постоянно повтарям на футболистите, че тези детайли дигат цената на един футболист и правят тази разлика да се получават тези сериозни трансфери, които са. Набляга много върху тях. Сега малко може да звучи леко прехвалено, но мисля, че ми така много добро водене като комуникация на отбора. Съумявам хем да съм достатъчно близко с тях и те да ме приемат като приятел си, хем също време, когато стъпим на зеления терен. Обичам всичко да бъде на високи обороти и да се случва под така много голям професионализъм, защото само така клуба като цяло може да се развива и отбора. Така че това са две от нещата, които се стрема да предам на младите футболисти и да надявам се да съм в полза в тяхното развитие. Познавам се с обстановката в клуба общо взето, познавам голяма част от футболистите, някои от тях много детайлно, други просто така бегло от мачове в юнишките формации. Радвам се, че ще работя с тях и целта обаче, която по принцип генерално е да колкото се може повече от тях да ги захраним и да бъдат в полза на първи отбор и на треньора Валентин Илиев.